Ето сега сме направили три страни на къщата. Ей тук отгоре направихме едно скеле за втори етаж, защото че няма как да стане. Може да пробвам с стълба, ако имате съвети, кажете. Ей тук отдолу изрязвам едно зъбче, защото имаме като цокълче на плочето излиза навънка. Първи етаж го лепиме с такова циментово лепило. Той ще спяна. Сега ще покажа как правим отдолу, как започваме едната страна, която не сме я почнали до сега. Сега започвам все този лазерен нивелир. Си драскам долу по плочета равно, така че е тази дъска, която виждате, с едни метални шишчета я закачаме хоризонтално, така че първият ред да го подходиме равно. Ей там, колкото е това другото. Затова отивам и надрасквам с... Първо всъщност не надрасквам. А, взимам се този дървен метър, както е така той. Ето както е дървения метър, измервам колко е... колко е до ръба. Добавям 2.3, защото толкова е дебелината на дъската, а пинчето отдолу. 22.7 трябва да... Ей, тук да... Така да го маркирам с едно пиронче. Ей, така правя една резка тук. После някъде и тук, примерно. Приместих лазерния нивелир, защото няма как през деня да хване цялото това разстояние, то е 10 метра. И то даже и така не фаща до самите 10 метра не фаща. Много е светло и не се вижда лъча. Ето сложихме дъската, пробихме дупките и тук върху нея стъпва първия ред на фибрана. Ще стъпва, за да е хоризонтално. Проблема, който обаче се постига, е, че обиколката на къщата е 40 метра. Ето го и картача. И ей тук тази последна дупка, която виждате. Тя няма да дойде, ще има 5 см грешка, го мерих. Проблема се оказва, че като обикаляш така, при всяко едно смяна, при всяко едно презакачане, да кажем, на измермателното устройство, се натрупва грешка. Ако искам да е абсолютно равно навсякъде, без никаква грешка, би трябвало е така да пусна лазерен нивелир през нощта почти и да го пусна е така, така че да хваща и двата ъгъла, двете страни, и едната и другата, и да го отбележа. И това да го направя на четирите страни и да осредна, ако искам да е абсолютно съвършено. Но ще живеем и с тази грешка, ще оправим с нещо отдолу. Няма се вижда нещо, ще го попълним. Фибран, още стиропор. Ей тук ще разбъркаме малко циментово лепило с бор машинката ми, се е така малка бъркалка, така пъхаме на бавна скорост и разбъркваме. Сипах още водичка и бъркаме. Но предобрих водичката и е много рядко. Ето виждате, трябва повече сухо да сложа вещество още. Ето тук направихме на 6 места по малко циментово лепило. Сложих, взимам го така и го слагам на място, е така тук както е. Е така. Нещо. Сега взимаме е така 10 мм бургия за тухла цимент. Пробивам две дупки и набивам два дюбела. Горе, долу съм. Значи дюбелът е 14 см. Много се вижда, се е такъв пирон, пластмасо всичко. Защото това е 10 см, да влезе 4 см вътре. Затова е 14 см. Слагам така. Ей така, чуквам го малко първо, за да после не трябва да режа и да го замазвам отгоре много. И чукваме така.
Ей тук, където се получава фуга, защото не е перфектно, просто малко пяна е така полиуретанова. Ей така. Сега искам да отрежа ей така ръбчето надолу, защото с ножа е много трудно. И затова съм си направил ей това устройство, е тази ножа мъжичка, много примитивно изглежда, с дървени летвички. Един трансформатор за не знам колко вата е. Този трансформатор е 60 вата за 20 лева. Едно копче имам тук, пускаме така и той почва да нагрява жичката. И е така идвам и почвам да режа. Ей така. Не е много бързо. Ма така като мърдаш леко наляво надясно. И става по-добре. В пъти по-добре, отколкото да се опитам с ножа, защото той почва да се троши. Целият стиропор почва да се троши навсякъде, става ужасна мръсотия. Това верно малко мирише, ако го правиш на затворено, но навънка не се усеща изобщо. И е така си го нарязвам. Може да си го ползвате и за другите разрези, за да намаляте парчето на самия стиропор, примерно наполовина, но с макетното ножче по-бързо става. Не го изрязва на цяло, половината го изрязва, половината се чупи, но става по-бързо тази жичка. Но тя тук е в пъти по-добра. Има сигурно готови се продават такива жички. Има. Аз така ринче преди си бях справил. Ето така. И готово. Взимам го парчето и му плясваме и така. Пак на 6 места. По някакво количество циментово лепило. Ей така. Слагам тук. Тук малко пръсвам пяна, за да се оплътни фугата. Полиуретанова. Обаче това като се за... Пистолет е тефонов, изхабил съм сигурно, сигурно съсипали с баща ми, сигурно 5-6 преди това, всичките се задръстиха. То тефоновия най-добре издържи, 30 лева струва. Обаче пак, като му си изтърка тефона в началото и пак почва да лепи и така. Слагаме го и така, натискаме. Е така. Ей, това направих за, както записам клипчето, за един час и нещо. Бързо става, когато правиш, само лепиш, после само чукаш, само пробиваш и после само чукаш пироните и така става най-бързо. Вече донаправихме доста от изолацията, от тази страна, с това дървено скеле, но от другата си взехме под наем. Защото се оказа, че е доста по-бързичко. И сега режа едно специфично парче, сега ще покажа къде да го сложа точно. Ей, това е скелето, което взех под наем. И догоре до тук съм стигнал от тази страна. Мисля, че е 180 и нещо лева на седмица скелето. Отстрани пълна кочина, ама няма как, после се чисти. И тази страна тук довършихме догоре. Ето баща ми тук обръща прозорците. Не може после само да измажаме. Ето вече отгоре как изглежда. Ето тук парченцето, което ще сложа. Минавам само е така с пяна. Пръсвам малко. Е така полиуретанова пяна. И ето тук малко може би е така. На това е много трудно се пръска. Залепни. И сега го натъпквам. Парчето горе. Малко ако клати, защото нямаме. Е, така. Да слагам парчето горе. Останалото ще го оплътним пак с всемогъщата пияна. Вече направихме, залепихме целия стиропор. Навсякъде, както виждате. И почнахме да лепиме
Да мажем всъщност мрежа отзад. Първа ръка. Може да видите тук. Баща ми маже отгоре. На скелето. Мрежата и ъгъла. На тази страна всякъде сме замазали пластмасовите дюбери. Ето направихме тази фасада. Първа ръка. На изолацията измазахме с циментово гипсово лепило за, с някакви фибри. Специално за изолация. Това е задната фасада, която направихме. Т.е. за това сме направили две. Отдолу слагаме и такава мрежа. Може да видите и такава пластмасова мрежа за армиране и отгоре две ръце. Ето гледа как баща ми измазва. Ето баща ми измазва с това циментово лепило. Купихме 30-40 върви. Накрая ще напиша колко. Ще извада листовете. Касовите бележки. Доста скучна и умряла работа, но па доста трудна, защото трябва доста да се катериш по скеле нагоре, надолу постоянно местиш. Доста монотонна, но пък трябва да е хубава. Финално измазване втора ръка, което баща ми прави и там горе. Така е непоносим. Ай, тук монтирах луците. Може да ги видите и да източните преди. Ай там. И ай тук лука. Муска, че горе направя по-скар. Значи това е финалния резултат. Месец и половина погледнах. Месец и две седмици правиме тази изолация. Изключително много време. Фасадата. Ще напиша колко квадрата е, първо трябва да сметна, някъде около 200 ми се струва. Ще направя едно разбиване колко са стрували нещата, всичко. Тъй като много хора може да се интересуват за направата на изолация.